тръгне. Коня по лудянието. Я да взема да стана. На старт 19-ти стартов номер Мария Шинкова в категория аматьори с Азия от Сърът Войводиново. Да има готовност 20-ти стартов номер Владимир Георгиев. Йосиф Чияков в категория деца с Либертина завърши паркура с общо 9 наказателни точки за време 67 секунди и 3 точки. Аз тук не виждам, като точка я виждам някъде. Май ще ходим на барашата. Ще закъснеем. За барашата. Пара за Мария Аршинкова. Да спре да се направи на обиколка, да се почине. Средни бърси. Председателката се отказва. Браво ми бе! Да се представи на седийската комисия 20 стартов номер Владимир Георгиев с Чен Бей от Герон Войводин. Да има готовност Ейто Манол. Мария Арсенкова в категория аматьори с Азия завърши паркура 5 наказателни точки за време 60 секунди 98 точки. Дига, тате! Забравих откъде се спира.